Безспорно най-интересната част е управлението на MP3 плеера от MIDI клавиатурата на синтезатора. Както вече споменах, ползват са горните 3 октави на синтезатора, като най-горната октава са бутони, които са предназначени за основни функции. Това са привъртане напред-назад, play, start, stop, play от първа Q-point, play от втори Q-point. Също така всички параметри, транспониране, темпо, еквалайзер, всичко може да се регулира от тези бутони тук. А долните 24 бутона, които остават долните 2 октави по 12 бутона, това са клавишите, на които може да се слагат MP3 файлове с предварително нагласени параметри, както по-рано стана въпрос. Сега да разгледаме горната октава. Това са главните клавиши, всъщност за работа с семплера, когато се управлява от клавиатура. Винаги се ползват комбинации от по 2 клавиша, а това е така, защото да не би по време на свирене на случайно натиснат клавиш да предизвика някаква функция. Тоест, никой клавиш натиснат сам поединично няма да доведе до някаква промяна в работата на MP3 плеера. Сега, основните клавиши са съответно клавишите за старт и стоп. Това са клавиши в комбинация с Do DS и всички останали клавиши тук, всичките останали са комбинации с него, са различни функции. Най-често използваната функция е съответно старт и стоп. Ето как става. Избирате песен и песента се стартира с Fa DS, заедно с Do DS. Първо трябва да държите Do DS. Това е всъщност старт от началото на файла. Ето това е старт от началото на файла. Комбинацията с Sol DS е старт от първи Q-point. Ето, този е файл, който сме нагласили, почва от първия Q-point. А третия клавиш е старт от втори Q-point, демек всъщност от втората точка, която сме определили във файла. В конкретния файл това ще е старт от бързата част. Ето. Значи, имаме комбинация с Do DS старт от началото на файла, старт от първи Q-point и старт от втори Q-point. Стопа съответно е съседния клавиш на Do DS или DS. Ето, пускаме пак от начало, старт първи Q-point, старт втори Q-point. Отделно от той, с RDS и клавишите за старт и Q-point и втори Q-point можем да рестартираме файла, т.е. същия файл да го пуснем пак от начало, да го пуснем от първи Q-point и от втори Q-point. Разликата му от стартирането е, че самия файл не се презарежда наново, той си стои готов зареден, т.е. по-бързо работи цялото това нещо. Също така, по отношение на Q-point-овите, Q-point-овите се задават в реално време, могат да се задават в реално време, чрез Fa DS и първи Q-point. Ето сега ще задам първи Q-point на ново място. Ето го. Съответно, при задаване на Q-point той излиза на екрана, както виждате. И ако искам, мога да го финно да го нагласа точно, пак чрез бутоните плюс и минус. Ето, мога да хвана точно мястото, което ми трябва, т.е. да хвана първото време. По същия начин става и с Q-point 2. Ето го Q-point 2. Първото време. Така че може финно да нагласите Q-point-овите на местата, които искате. Така, това беше по основното управление отгоре с черните клавиши. След това, по време на свирене на файл са достъпни всички останали параметри за директен контрол. Имам предвид еквалайзер, транспониране и така нататък. Ето го как става. Значи, клавиш Do определя ниските на еквалайзера, а тези три черни клавиши отгоре са минус, нулева стойност, център и плюс. Това се отнася в комбинации с всички бели клавиши. Като всеки бял клавиш определя параметъра, а черните клавиши определят какво ще го правим този параметър. Дали ще го намаляваме, дали ще го увеличаваме, дали ще го върнем в стандартната стойност. По този начин, ето друга песен тук да пуснем някоя. Така, по този начин може да даваме ниски. Ето. Можем да ги увеличим. Можем да даваме средни. Ето увеличавам. Ето високи. Тук ще давам пример. Ето всички параметри ходят до 64 нагоре. Така
Така, сега ще върна високите в първоначално положение. Ето ги, махнах ги. Следващия клавиш с фа, това е честотата на срез на еквалайзера, стандартната е 100. След това е транспониране. Ето мога да дигам файла нагоре и надолу. След това е темпо. Мога да го забавя. Ето да върна стандартната или съответно да го забързвам. Каквото ми е необходимо. С си мога да превъртам файла напред и назад. Ето сега ще го върна назад. Виждате отгоре прогрес бара как се връща. Сега ще го превърта напред. Става с задържане. А последният клавиш служи за промяна на силата. Комбинацията с последното до. Ето. Мога да му намаля силата. Или съответно да я върна на нулевата стойност.